вечер на Джипси Авер, оркестърът легенда на доктор Трайков, който възкръсва тази вечер тук и сега в студиото на таборът на първата ромска телевизия Gypsy TV. Ето и членовете на оркестъра. Солист Джаго, ромския Павароти, кларинет Николай Трайков, доктора, саксофон Митко Николов, бас-клавир Мачури, соло-клавир Николай Митков, барабани Бойко Маринов и перкусии Митко Ангелов. И сега и вие, уважаеми зрители, ще имате възможността да чуете и следващото изпълнение. Здравейте, уважаеми зрители, таборът тръгва. Отворете домовете си да разтопим леда. От нас музиката, от вас яденето и пиенето, защото животът е песен. И като говорим за песен, редно е да дам микрофона на ромския Павароти Джаго. Docilmente caminas, maravilla te quieras, docilmente caminas. Ajde ušti turo mi je bari pete quieres, te borja sa horos te quieres. Neća veza turo mi je te quieres, bari telesa te quieres. Te borja sa horos de quieres, maro bari petu te quieres, te bare chaboreza. Mari petu te quieres, romanie, te bare chaboreza. Както вече разбрахте, наш гост е ромският Павароти. Той е Митко Трайко, но всички ние го знаеме като Джаго. Здравей, Джаго, добре дошъл в Gypsy TV. Здравейте на всички зрители на най-хубавото предаване на Gypsy TV за телевизията и здравей на целия персонал. Аз много благодаря. Ние сме на вечерието на един много голям християнски празник, който се почита от всички роми в България, Гергьовден. И по този повод, нека да се чукнем на здраве. Живи здраве.
И да пожелаем много здраве, щастие и много големи агнета на масите в къщите и много челя да се съберат, да ядат и да пият. Във всяка една къща пожелавам да има агнета. На здраве. Джаго, защо се изгуби твоето име Митко? Никой не те знае, че се казваш Митко Трайков. Всички ти казват Джаго. Кой те кръсти, Джаго? Баба ми, като съм се родил аз, 61 година, беха пуснали един индийски филм. За първи път беха го пуснали 61 година. Тя баба ми много приличаха с артиста. Ами той се казваше Жаго. От този момент, фактически баба ми, иначе аз съм кръстен на дядо ми, на баща ми баща. Да, си гледам, че си имаш хубаво българско име. Да, така съм си кръстен, защото родил ме дом, като съм излезнал. Ама баба ми Жаго, заради и така остана до днес. Разбрах, че ромския Павароти не те е кръстил първо Тодор Колев, а още в казармата са те нарекли Павароти. Не. Кръстника ми е Тодор Колев. Така ли? Той ли за първи път? Той имаше едно предаване, как ще ги стигнем американците. И беше поканил Джипси Авер. И това беше най-големата изненада. Те свириха там нещо, началото първо Джипси Авер, там някаква реченица или българска реченица. И в този момент казват, за всички вас сега излиза ромския Павароти, Жаго и желем аз откривам. И така стана в този момент. Като казахме за казармата, надявам се, че няма да отречеш пак, ти си бил май в трудови или строителни войски. Какви войски си служил? Аз не съм служил. Аз знам, че не си служил. Разкажи ми сега тогава какво си правил. Аз не съм служил. Ти си пял? Изобщо не съм бил в казармата. Сериозно ли? Некой ти излъгнал нещо. Значи ти не си бил в казарма? Не. В Кримиков си бях. 5-годишните договори. Така ли? И друг път си ми го казали, някой по други телевизии, служил си някъде, по вестници, по медиите пишат. Сигурно някой е лъгал. Лъжат, да. Това както ми е по-удобно. Приемат ли те ромите като ромски Павароти? Знаят ли, да речем обикновените хора, не такива като мен, които знаем кой е Павароти, но обикновените роми, като ходиш по сватби, кръщенета, казват ли ти, знаят ли? Какво да ти кажа, че с мен просто гордеят се с мен. В цяла България, където пътувам, дори Европа пътувам, поне на месец, поне по 2-3 пъти излизам на участие и благодарение на ромите. Аз не мога да забрегвам и нашите българи. Аз и тек си ги уважавам, и те ме уважават като име, като пеене, като... Те винаги ми казват, Жаго, казват, такъв глас имаш, защо не пускаш касети, защо не пускаш нова музика? Да, защо? Защо? Защото продуцентите влагат на певици само. Да, вярно. Не щем да обиждам. Дядо, ама ти не си беден човек, ти си богат, имаш хубаво семейство, голяма къща, всичко си имаш. И хубав талант си имаш, глас си имаш. Защо не решиш да инвестираш наистина да си продуцираш сам албум? Много от певиците и певците го правят. Правят го, ама имат зад гърба си, всичко си имат. Аз къде да ходим, като не разбирам, например, до сега ми издадеха, аз къде да ходим? Да. Откъде мога да разбера, например, да си фърля парите, така да си ги фърля? Да, винаги трябва да има някой, който разбира да има повече, човек, някой, който да ги движи разбира. тези неща. Аз отде да знам, например, колко обложки, че изкарват. Аз ще им кажем, изкарвай да пуснете тираж 1000, те ще пускат 5000. Аз откъде знам, че са пуснали 5000? Да, така е. Вярно е. В България всичко е възможно. Но продължаваш да правиш нови песни. Аз си ги правя за българския народ. Си ги правя. Двама от синовете ти са музиканти. Да, един пее, един клавирист. Един пее, един е клавирист.
И те ли вече изкарват прехраната си с музика? Понеже рече, клавириста с мене работи вече. Големи ми син си работи. Отделно той на друго место си работи. И така. Изкарват си храната си, изкарват. Вярно ли, че Вили Казасян те е карал в зала 1 на НДК? Да пееш с Петко Трамвай и оперния певец Румен Дойков. О соле мио на Павароти. Да, аз много съм му благодарен. Прекалено, защото първият път, като е дошъл, той вкъщи в нас. Аз съм се очудил, като е дошъл, като ме поканиха с Петко двамата. И аз им казвам с какво мога да ви бъда полезен. И те ми казаха, дойдехме, спрехме се на тебе, ще направим един концерт, коледен концерт. Той е бил 24 декември 96 година. И казвам, какво можеш да пее? Че пеете Оселе ми от Римата. И аз казах така, аз не съм пел, казвам опера, не знам за какво става въпрос. Той казва спокойно, само ми кажи съгласен ли си? Казвам, съгласен съм, що мислиш, казвам, ти върша работа, съгласен съм. И човека се спрял на мене. И аз така го проех така малко по-сериозно. И било много истинско било. Значи все пак си пял песен на Павароти. Може ли да изкараш някой тон сега? Ще опитам. Но соле мио. Но соле мио. Да. За всички приятели, най-вече за телевизия Gypsy TV, за техните зрители, една песен по тяхно желание на Христо. Бела коза на юрнате сове, Нария serena, dopo una tempesta, averia frenza, arejana fenza, che bella cosa, na giornate sole, sole mio, dai fronte a te, o sole mio, dai fronte a te, dai fronte Браво! Това е да, поне като си Павароти ромска, да направиш едно парче на Павароти. Браво! Има повече парчета, правим, не само една песен. Науча си повече негови парчета. 7-8 песни пева. Е хубаво да заслужиш името на Павароти. Това е хубаво, остана си в историята. Искам да ти кажа, че когато трябваше да се подготвя за разговор с тебе, открих за тебе твои клипове от сватби и информация, интервю, някакво писано за тебе в руски сайтове. Не знам. Бях там, да. И беше интересно да видя от какво се интересуват руснаците, руските роми. И там пише, и там си известен като ромския Павароти. Значи ти не си ромския Павароти само за България. Ти си много известен. Кажи, какво е общото с ромските? Пътувахме още на времето Gypsy световни фестивали ромски. И явно оттам са взели всичките координати. Не, те са изтеглили от българските сайтове твои клипове и информация, интервюта, кой какво е писал за тебе и са публикувани в руски сайтове. И аз като видях там много си изненадах, но си бил в Русия. Били сте там на участие. Иначе там сте известни. Да знаеш. Ами, като си говориме за популярност, да чуем някоя твоя песен, след което ще продължим нашия разговор.
moćero roka vikna, tut me dano karaka, tut me dano kadika, moćero roka vikna, tut me dano karaka, tut me dano kadika, oj dano danice, tu kaljaman romnije, te šukare šavenca. Čororomen da je sinjom je kutima rokama, žana meća pensar sinjom rakati sobama, čororomen da je sinjom je kutima rokama, žana pleća pensar sinjom rakati sobama, čororivi srejata je asvala tarka pire, jek da rodam samo sasipe, čororivi srejata je asvala tarka pine, lesar jek da rodam samo sasipe. Tu me ve costar obarvale na dikena prale čorore, pale me te lefoni na vazde, tešina tumaro sasipe, tu me ve costar obarvale na dikena prale čorore, pale me te lefoni na vazde, tešina tumaro sasipe, čorori mi strejata je asvala tarka pine, lesar jek da roda samo sasipe, čororivi srejata je asvala tarka pine, lesar jek da roda samo sasipe.
Șucarjane, tu me șucarjane, mere prale se Marcos, Ozi onaj šukar čavoro, onaj šukar peveci. Šukarjane, tu me šukarjane, me prale se Marcos, Ozi onaj krasivo peveci, onaj šukar čavoro. Romale, Čavale, oci morokral, o Marko. Romale, Čavale, oci morokral, Morokralor o Marko. Какво стана, Джаго, че Джипси Авер в един момент се изгуби и сега отново вече може да кажем, че Джипси Авер възкръсна. И вече оркестър Джипси Авер съществува, само че с ново попълнение, с нови по-млади момчета. Искаме да помагаме на младите, на младите музиканти, на младия талант. Те да показват, да тръгват по нашия път. Правилно, миналата седмица ние снимахме оркестър Карандила и Ангел Тичелиев ми беше на гости. И те имат нов оркестър, по-малък, с малки момчета, да, Карандила, малки. Така че те по същия начин предават на по-младото поколение изкуството. Сега дето ги събрахме, един от тях е сина ми, клавириста Николай, те го знаят. Митко е един много добър музикант, също кларнет и саксофон свири. Той е син на Николай. А да те питам, защо си изгуби Джипси Авер? Бяхте много силни на времето. Много добри. Много дълго и широко това. Така ли? Не бяхте ли тогава повече братя, така по-семейен оркестър? Не братя много в оркестъра. Само с Николай бяхме двамата. Да. От другите са си били. Добре, какво е това нещо, което може да раздели? Накратко. Интересно е на хората, пък аз искам да знам. Защо се разтури? Парите, бе. Парите. С две думи. Парите. Ние бяхме един от първите оркестъри в България. Да, знам. Тони Дачева и Джипси Авер бяхме. Нямаше друг оркестър. Нямаше още и кабелни телевизии. Да, така е. Ние имаме колко имаме. 3 видеокасети имаме. И тя до Тони Дачева на това време имаше една-две касетки. Видео. Още не се гледаше кабелната. Помниш ли кога Gypsy Kings са идвали в България? Да, лично бехме поканени да се срещнем с тях. Да, аз знам, че даже те си тръгнаха с подарък ваш албум. Наш албум, да. А откъде е интерес? Откъде те са научили за вас? В този момент ми беше продуцент Наско Янков. Голема фирма беше. И той на продуцентите, който на спонсорите, които спонсорираха за Gypsy Kings, той говорил с тях и те много се зарадваха, защото и те казват, сме чули за тях. Да. А откъде са чули, какво е, що е? То Франция не е далече, те са френски роми, Gypsy Kings. А между другото, ние с много испанци се срещнахме по фестивали. Да. Но обаче то е интересното, защото те са роми, цигани са, те казват, че са цигани. Джипси обаче не знаят цигански, изобщо не знаят цигански. Да, защото те са възпитани по друг начин. Много от ромите в другите страни са се модернизирали преди нас. Ето сега нашите деца
които растат, в момента те не учат ромски език, те учат български, защото всеки ден те налага да говорим български. И за това се губи езика. Те там, хората са започнали ромите да се разбират много преди ние тук на Балканите. И може би за това. Кое е това, което от срещата ти с Gypsy Kings си запомнил? Нещо поучително. Интересно ми беше, защото пееха на много гласове пееха. А единствените ние бехме, които бехме на 3 гласа в България. Gypsy Авер. И първо при тях сме чули как пеят те на 3-4 гласа. Това е много това време беше и дори още, но и в момента си е много хубаво това. На гласове да пееш, това е... Може ли някой в България да си позволи да пее на няколко гласа? На нас не ни пречи, защото фанахме още от 91 година, 92. Ние пеехме на 3 гласа. В Gypsy Авер. В Gypsy Авер, да. Да. Иначе е трудничко, ама на мен не ми прави впечатление изобщо. Ти знаеш ли с какво най-много си станал известен? Това е слух ли, вид ли, не знам. Питали са те, Джаго, как пееш, откъде този глас? Ти казваш, от корема пее. Вярно ли е това? Не, бе. Глупости. Хората. Ама не, другото е, че наистина то така се пее. Нали? Обаче, лошо ли е това да... Кажи ми, кой водещ няма грешки? Разбира се, аз сега тук си говорим с тебе, 4-5 направих. Аз какво да направя, че, например, в година 10 пъти съм ме викат. Ако е всека вечер, горе-долу, мога да се оправи човек. Да. Вие сега, вие сте хора на изкуството, на музиката. Вие трябва да правите музиканти, певците, да правите шоу. Както и аз се опитвам по някой път да се правя на палячо, но много рядко. Преди се правих повече. Така че хората на изкуството за това да забавляват. Нали? Сега, като е седнал някой пред телевизора, ще удари едно пиене, ще седне, ще пусне музика, ще слуша песните на Джаго. Това е. Така е. Не ти ли омръзнало да пътуваш? Аз много пъти съм ти звънял, казал, че си на участие по пътищата. Не ти ли дотегна? Не. Аз мислим, че мога да пея още до 70 години. Сериозно ли говориш? Не ти омръзна? Не. Откъде идва тази любов, тази сила? Аз от много малък съм починал и просто друга работа не съм работил, освен да пеенето, да. Ма добре, аз те питам, всеки човек се уморя, някой път казва, край, до тук вече не се занимавам, омръзнало ми е. Не, аз дори да спрем сватби, да пеем, аз ще си работя по ресторанти, на частни партии. Аз имам такива приятели, където ме канат. Да, ясно. По целия месец съм взет. По частни партии. Но не те уморява нищо. Не. Добре, да ти питам нещо. Много слухове се носят за певци, които отиват да пеят или да свирят някъде. Даже знам случаи за един мой приятел и пряма. Наистина ли се случват лоши неща с певците на посватби, кръщенета, големи, когато ги канят и те започват да импровизират или да се лигавят? Кой? Певците. Не знам при всеки как е, ама при мен няма това. Как е при тебе? При мен фащам микрофона и нема майтап, нема туманова. При мен си е както винаги, абсолютно. Да. Аз не мога, например, не знам, да прелепшвам, например, тази песен да фърлим в главата си. Аз си спомням лично в град Тайтемен преди много години. Бил съм малък. Аз спомня, като се ни канил там. Беше и Бряма на една циганска сватба. И човека възможност има настроение, желание, качил се, взел микрофона, но започнал да импровизира джаз, етно, народна музика. И на циганите това им писна, не им харесало. И те тогава му се скараха, случиха се едни неща. И аз от тогава знам, че нашите роми са
много специални, особено когато става въпрос за музика. Не разрешават да се лигавиш, да такова. Ще искат пълен купон. Ма така е. А Ибрям не мога, той не се лигавил Ибрям. Ибрям е легенда. Да, обаче те не са го разбрали. Не, Ибрям той човека си прави музиката както той иска. Той не може да се лигави да направи джаз музика. Кой може да направи джаз музика? Да. Не искам да ти кажа, че ромите, той иска да изсвири нещо и били настроен, а те не са го разбрали. И му се скарали, защо прави такива неща. Той майтап не прави с музиката Ибрям. Аз го знам. Ибрям, той за това и спря да ходи вече да свири по такива места. Много добре. Не, че е спрял. Ибрям си пътува, пак си свири, но обаче не ще, може би в България не ще. Иначе навънка си отива, обаче тук по сватби може би не иска. Той няма да спре поне докато е жив, защото няма кой да го замества. Каза, че не се уморяваш да пееш, да пътуваш. Това е нещо, което живееш. Нали, това е живота ти. След като си изкарваш и прехраната ти, това е твоята професия, имаш и таланта да пееш. Значи по този начин живееш. И вече доста години на сцената. Ние си говорихме, 30 май минават вече. Минават. Ти много пъти ми казваш да се наема и да поема ангажимента да направим един хубав юбилеен твой концерт и с Gypsy Aver. Нали така? Мислим, че го заслужавам. Да, ти го заслужаваш. Не се правят такива концерти лесно в София и в България, но сега официално пред екрана заявявам, че ще положим усилия и с колегите, и ще търсиме спонсори. Ти ще търсиш да направим един хубав концерт. Ето сега ти го обясня. Аз имам приятели, които ще ми помагат. Аз съм сигурен. Но ще го правим така, повече време ще го организираме, за да сме спокойни и сигурни. Защото аз организирах, така поех ангажимент пред Джан Север, когато съм я интервюирал, и поех ангажимент да направя за нея такъв концерт. И направихме концерта, колко мъки струваше това нещо, нямаше на представа. И накрая аз не бях доволен от цялата тази история. Не защото концерта стана супер, много добър концерт. Обаче резултат като отношение, другите неща, които станаха, просто разбрах, че не си заслужаваше този труд. Затова аз, ако забелязваш, вече не правим ромските музикални награди в НДК, които ги правихме и те канихме и ти даже получи награди. Аз имам възможност да поканя моите колежки и колеги. Ами, Джаго, ще направим, ти заслужаваш. С Gypsy Aver ще направим един хубав концерт, ще подготвим, ще трябва да съберем парички, телевизията ще е партньор, медиен партньор, ще популяризираме идеята, ще заснемеме концерта, ще го излъчваме след това, живот и здраве само, да се стегне и ще седнем и ще поговорим. Джаго, много ти благодаря за разговора. Сега ще те оставя в ръцете на колежката Меги в рубриката Неудобно, където ще ти задава по-лични въпроси. Ariada je su nome diklo Kaj me tiram nja put manglo Ani tiram ni putrove Arma vođe sarma vojde Ami tiram ni putrove Arma vođe sarma vojde Mangama Piravnia metela Parobia te quiera Urde chave te diga Mangama me manga Me piravnia metela
metela, parobia te quiera, urdechavente dica. Ariata je su nome dikeo, kaj me piravnja put manglo, a mi piravni putrove, arman vođe sarman vode, a mi piravni putrove, arman vođe sarman vode, magama. Me manca, me piramia, me tela, parobia te quiera, urdechave te dica. Mangama, me manca, me piramia, me tela, parobia te quiera. Urdechavente dica. Piravnja metela, parobia te quiera, urdechave te dica. Generali I Borisi dajem ulutim, očavo si daje generali. Vajlele baj, očavo si daje generali. Vajlele baj, I Borisi daje uluti, ajde. Porque día este me quiero, shukar por ya que me quiera pillo. Porque día este me quiero, shukar por ya que me quiera pillo. Bailele vai, oh chavo sinta ye generali. Bailele vai, I Borisi daje uluti, ajde.
генерали. И Бориси дае му буди, очаво си дае генерали. Бай леле бай, бай леле бай, очаво си дае генерали. Бай леле бай, бай леле бай, и Бориси дае му води. Здравей, Джаго. Добре дошъл в Неудобно. Здрасти. Ти ли си измисли прякорът ромски павароти? Не. 61 година, като съм се родил, аз бях предпознал един индийски филм. Жагата и баба ми в този момент Жаго, така съм си останал. А гордееш ли се с това име? Да, Гордееш се много, нали? Какви жени харесваш? много малатки. Слаби, дебели? Какви? Нямаш идеал за жена, така ли? Жена да е хубава, да е. А романтичен ли си? Еми, Обичаш ли вечери на свещи? По-романтични да подаряваш на жените рози? да. Обичаш такива. Аз знам за твоите награди, които си получил през годините. Интересуваме дали са от истинско злато. Златни ли са? Еми, не са чак толкова. Така. Те ги дават за златни, ама само баня. Позлатени, така ли? Казваш, че парите развалят човек. Теб с какво те развалих? Не, за групата, че се разтурихме. Джип Север. Парите ни развалиха. Нашата група. Да, за вашата група става въпрос. Не само мене, за общото говорих. Можеш ли да кажеш, че си богат? Аз ли? Живея един нормален живот. Не ми липсва нищо. Няма на кой да давам нещо, ни па на мене има да ми дават нещо. Живея си нормално. Да съм чак толкова богат, не съм чак толкова богат, ама с семейството, с жената, с децата съм си богат. С коя фолк певица би искал да се събудиш в едно легло? Не, С никоя. А какво мислиш за фолк певицата? Фолка. Желаем да са живи и здрави и кой как може така да си... Така да се спасява. На колко години са жени? Аз Помниш ли си? на 17 години. А когато се осамотиш, каква музика обичаш да слушаш? Как мислиш? Когато се осамотиш, остани сам, каква музика обичаш? Предимство ми е на мене за стари градски песни да слушам и македонски песни. Това. Изпълняваш ли ги тези песни? Горе-долу. Ти си пял на много хора. Бил ли си някога унижаван и нагробяван? Не. Не си имал такива моменти. Защото мен като ме канат за моите песни, не ме канат, например, да изпея на кой си песните. И аз си влагам моят материал. Заради това нямам никакъв проблем. Имал ли си конфликти с твоите колеги заради жена? Не. Не сте спорили. Тя е за мен. Не. Сега за финал искам да пожелаеш нещо на нашите зрители. Пожелавам на тази хубава, прекрасна телевизия Gypsy TV. Gypsy TV. От днес нататък само това хубаво предаване да се гледа. Чао на всички!